На 6 август, по настояване на приятелката на 28-годишния Юмер Мехмед, той е обявен за безследно изчезнал. Три дни по-късно, на 9 август, е задържан 55-годишния бизнесмен от Бургас и работодател на Юмер Станимир Рагевски по подозрение за отвличане. На 12 август полицаи откриват останки от човешко тяло, разфасовано и натъпкано в няколко нейлонови турбички, скрити в тръстиките в отбивката на пътя между селата Долно Езерово и Братово. Кръвните проби доказват, че това е Юмер, а срещу шефът му Рагевски е повдигнато обвинение за убийство. От доказателствата, които сме събрали до настоящия момент, е установено безспорно, че пострадалия Юмер Мехмед е убит от Станимир Рагевски посредством огнестрелен изстрел. Зловещото престъпление е било извършено в ето този блок в ЖК Зорница, където Рагевски и съпругата му имат апартамент. Записи на камери показват, че на 4 август бизнесменът и жертвата му стигнали до тук с автомобила на убиеца. В продължение на няколко дни извършителят е посещавал жилището, където е извършено престъплението, където е извършвал разчленяване на трупа, след което останките от трупа са сложени в множество малки чували, укрупнени в три по-големи такива. В последствие, с помощта на празни бидони, въпросните чували са положени вътре и са изнесени от жилището. Към момента няма данни за съучастие на престъплението, но има ключов свидетел, който вероятно се е досетил какво има в бидоните. Мотивите за бруталното престъпление тепърва се изясняват. Разследващите органи работят по версия, че Рагевски е убил и 47-годишната брокерка Теодора Бахлова от Бургас, която изчезна безследно преди 10-ти месеца. Общото в двата случая е, че Теодора и Юмер са извършвали различни услуги на Рагевски, за които той им е дължал много пари.